Наведи я надолу. Хайде, happy birthday to to you. you. Духай, силно. Браво! Мали, какво си намисли сега пожелание? Какво си пожела, бе, Мали? Няма да кажеш. Какво ще стане? Тайна, кажи, тайна. Тайна е сега, тайна. Хайде, сега видя ли, снима ли я? Да. Аз правя клипче сега. сега. Покажи с пръщи сега. Четири. С пръстчета и с думи, тя хубаво си го знае. Четири. Знае с пръсти и почнала е да с... 2 плюс 2 колко е? И прави така. И после прави още 2. И ще вземе да смята. С пръстите ще вземе да смята. Айде. Браво. Голяма ще порасне. Да. Айде сега да видим. Вики на 4 години четеше. Пак като кажа, четеше дисертация, защитаваше. Може ли букви да прочете детето му? Бая сливаше той. Айде сега ще отрежем. От кое сега първо Нани ще отрежем едно парче? Кажи ми от кое място искаш да ти отрежа, мамо? Искам от това. Да махнем Добре. баба след тия Айде сега работи. ще ги махнем с пищички. Айде да ги махнем. Айде. Точно и така. Имаме едни мултифункционални свещички, си ги усъбирам и си ги прилагам на следващата година. Да. Айде. Поръчахме специално една торта. Браво. Айде сега да видим, мамо ще отрежем. Добре. Но тук ли искаш, мамо?